Ние сме в нашия бекстейдж отново. При мене са Веси и Деси. Как сте? Amazing. Извинявайте, започна да говоря на английски. Невероятно се чувстваме превъзбудени. Много емоции. Оператора киха, защото вече настина от 3 дена вятър тук в Пловдив. Но тази вечер Сиара показа какво е способна българската публика и то по-точно пловдивската. Показа своята любов, така както точно аз си го представях. Беше страшно. Много беше хубаво. Тест. Невероятна мадама. Танцорките бяха страхотни. Лайна попреди това беше много добър. Беше много. И ти си добра. И бяхте част от него, ти като хост, ти като диджей. Как усетихте хората? Хората настроени. Хората бяха настроени много топло, много горещо. Почти 42 градуса температура излъчваше публиката. Над сцената се виждаше парата, която се носеше във въздуха, тъй като днес е пълнолуние и всички наистина са малко по-превъзбудени от обикновено. Сами ще видите и видеото на нейното изпълнение, как хората не спираха да викат около близо 5 минути, докато тя си почиваше. Много изчерпателна, какво да кажа. Абсолютно. Ти беше по-раничко от всички, как почувства хората? Много приятно беше и от самото начало. Много за мен е някакво страхотно разнообразие да пускам. Аз ти казах на предишното интервю, така че това се потвърждава много, много приятно. Вдъхнови ли те по някакъв начин? Да, аз имам слабост към хип-хопа и всъщност това беше чудесен повод да се подпомогна малко по-сериозно и смятам да продължа. Аз смятам да ходим вече на парти и пожелайте нещо на нашите зрители за лято. Първо, да, Деси, кажи ти. Ще видим след малко на автор партито, нали? На зрителите, да са живи и здрави, много щастливи. И музика. Хора, музиката ще спаси света. Важното е в момента наистина всички да вярваме, да сме заедно, да сме силни, да се обединяваме в една и съща кауза, така както го направихме на този хип-хоп фест. И всички хейтери, всички тези, които не вярваха, че това ще се случи, случи се. И ще има още много. И Сиара дойдоха в България, ще дойдат още много, много, много изпълнители. Само имайте вяра, мислете позитивно и се усмихвайте. Йей, отиваме на парти! Уху!